Прастара легенда разказва, че колкото са болестите по земята, толкова са билките, с които могат те да се излекуват. Идеята за лекуването е дошла от онова далечно време, когато Бог решил, след като създал прекрасната природа на земята, да го дари с венеца на своето творение – човека. Измайсторил Бог от глина човешко създание и го положил на тревата да изсъхне през нощта. На следващия ден щял да му вдъхне живот. Но коварният дявол, като видял Божието творение, силно завидял и решил да му напокости. Взел една пръчка и надупчил с нея, където му попадне творбата Божия. На сутринта, когато Бог видял поразията на дявола, силно се натъжил, но не изоставил повреденото си творение, а взел, че с различни треви запушил всяка дупка по човешкото тяло. Така успял да го спаси, като превърнал тревите в лечебни билки, които излекували поразените места. От тогава се познават лечебните свойства на билките за всяка отделна болест. Добро утро в Пътеки! Днес ще бъдем в плен на билките и на тяхната лечебна сила. Гост в студиото ще бъде Мария Ванкова. Днес тя специално дойде от Казанлък, за да ни даде най-важните съвети как да подсилим имунната си система, защото щем не щем, вирусно време е. Вдъхновена, мила Боги ще ни поднесе поредната порция послания. Албена Танасова ще ни даде съвети от Аюрведа за силен имунитет през зимните месеци. Закуската е специалитет на Петя Штифлер и вкусното ухание идва от нейната кухня. Пътуването е в ръцете на редакторския ни екип и този път и аз не знам къде ще ни заведат. Нямам търпение да започваме. Първо закусваме и напред. Здравейте! Какво ще кажете да започнем деня с хрупкава полезна гранола? Отлична закуска, пълна с фибри, здравословни мазнини, витамини и минерали. Гранола с кашу и кокосов чипс. Кокосовото масло, медът и ванилията се разбъркват на слаб огън. Отделно се смесват сухите съставки, овесените ядки, кашуто и солта. Топлата смес се разбърква с овесените ядки. Гранолата се разпределя равномерно в тавата от фурната, предварително покрита с хартия за печене. Пече се на 150 градуса около 40 минути. Разбърква се периодично до хрупкавост на цялата смес. Изважда се, добавят се кокосовият чипс и стафидите. Като изтине, се съхранява в добре затворен съд. Сервира се с прясно мляко, ядково или кисело мляко. По желание с пресни или сушени плодове на вкус. Да ви е сладко! Мария Ванкова е от Казанлък. Майка е на 3 дъщери, баба на 9 внуци и 3 пъти прабаба. От повече от 20 години се занимава с приготвяне на билки и билкови отвари. Част от тях се ползват от фармацевтичните магазини, аптеки и дрогерии, а друга директно заминават за износ за фармацевтичната промишленост извън пределите на родината. Дългогодишният опит на Мария и познанията и за свойствата и химичния състав на билките, нейната компетенция и познания я правят търсен консултант за всякакви познати и непознати болести и болешки. Бъдете добри и си помагайте, казва Мария. В днешното вирусно и болнаво време сме избрали темата за билките, естествено. Добре дошла, Мария. Имаше ли задръстване от Казанлък до София? Не. Половината от пътя го минах по подбалканската линия, после на магистралата се качих, навсякъде много приятно пътуване беше, нямаше проблеми, слава Богу.
Мария, очаквам с интерес твоя разговор, т.е. нашия общ разговор за билките. Как се зароди интересът ти към билките? Интересът ми към билките се зароди покрай моя покоен съпруг. По-точно неговата майка още от ранни години се е занимавала. Има вкъщи доста литература още от 30-те години с много ценни билкови рецепти. От съпруга ми. А лесно ли се научи да ги различаваш и да знаеш коя билка за какво се използва? Лесно, да. Защото когато човек има интерес, лесно може да научи всичко. Малко по-бавно стана обаче, защото трябваше време, докато ги опозная, нали, и те като гъбите имат двойници, билките, докато ги опознаеш. После започнах да чета литература, от която да беше ми интересно да разбира химичният състав, повече лечебните им свойства и така. А доколкото знам, е специфично брането на билки да се случва в определени периоди. Те имат лечебни свойства само ако са откъснати в определено време. Така ли е? Разбира се, че е така. Билките се влияят от вегетационния период през годината. Някои от тях се берат по време, когато няма вегетация, а другите напротив, когато тръгне вегетацията. И особено, нали, цветовете, листата, корите на дърветата, защото ние събираме кори от дървета и те са лечебни. Тогава, когато започне на пролет соко движението, тогава е полезно да събират корите на дърветата, а корените обратно. Когато спре вегетацията и когато активните вещества слязат долу в кореновата система. Какво генерално не знаем за билките в България? Генерално... Не бих казала, че генерално не знаем за билките, но много неща не знаем за билките. Аз, включително и аз, много неща не знам за билките, много билки не познавам. В България виреят около 1000 вида билки. Само в Странджа планина виреят около 500 вида. Но от всичките тези 1000 или малко над 1000 вида билки активно се ползват в фармацията, са около 200 вида билки. Един японски професор, като е бил в България, казва, че ходим по билки, а винаги гледаме в чуждите добавки и женшени. Когато той се разхожда из родопите, непрекъснато назовава всяка билка по-отделно. Да, знам за този японски професор. Знам възклицанието му, когато е стъпал върху живовлек. Знам за това. Да, действително в България има много ценни видови билки. Аз, да не си спечеля омраза и врагове за това, което ще кажа, но аз съм страшно против тези вносни растения, като женшени, като разни други котишки нокъти, за които много се пише тук напоследък и разни други такива чета из сайтовете. България вирят много ценни видови билки, след малко някой от тях ще ви ги кажа. Фитотерапията всъщност е помогнала на много хора. Кои са най-търсените билки? Най-търсените билки? Има масови билки. Не бих казал, че са най-търсени. Те са просто масови билки. Всяка билка, която помага за дадена болест, се търси, например. Но за мен билката, която аз обожавам, е подъбичето и блатният аир. Това са двете билки, които аз обожавам и казвам, че са уникални. Да. Те са български билки? Български билки. Има се... Къде могат да се намерят? Значи блатния ир не може във всички райони. Тук Софийско го има по вашия район. Има го и при нас в Казанлъшко. На 3-4 места вирее в България. То е блатно растение. А пък подъбичето повсеместно се расте навсякъде. Има си и бяло, има си и червено подъбиче, и по високите места, и на Биклимето да се качи, и на Бузлуджа, и долу в полето ниско навсякъде расте. А за какво се използвате? Сега блатния ир има много широк спектър на действие като билка, затова го споменах. Даже напоследък в нашите среди той се спряга и като противораково средство. Подъбичето също. Зато и казах, че за мен това са две уникални билки. Едната и другата. И подъбичето, и блатния ир.
Блатни. Има ли значение как ги дозираме билките? В какво съотношение трябва да ги взимаме? Като чай, вътрешно? Разбира се, че има. Разбира се, че има. Има значение. Разбира се, че е така. Даже ако ви кажа, кажа, че една съвсем на вид безобидна билка, примерно пилина, който има пак много широк спектър на лечебните си, че лечебното си действие, ако го предозираш, води до много тежки последствия. Билките, много малко билки има, които не са токсични. Повечето са. Имат определен процент токсичност в тях и при предозиране се получават неприятни ситуации. Вярват ли хората на билколечението или е нужно време, за да се убедят в тяхната ефективност? Като че ли напоследък повече вярват хората, повече търсят този начин на лечение и според мен, когато има начин да си помогнеш с билки, не е нужно да се тъпчеш с друга химия. Вярват хората, да, според мен. Тоест се промени нагласата и все повече хора ви търсят. Но все пак ние не разбираме и не ни е позната темата. Трябва специалисти, предполагам, като вас, които да посъветват как да ги използваме. За тази цел си има фитотерапевти, които това са учили. Нали? Аз не съм учила това. Но... А вие с какво се занимавате? Ето с заготвяне на билки. Аз ви казах преди малко, билки, при мен се заготвят билки по различни начини, всяка според спецификата си и се подават на фармация, отиват за износ, за екстракти и така нататък. Тоест около вас, във вашия дом, мирише на билки. Мирише на билки, да. Това е. Сега прекъсваме за малко нашия разговор, за да видим вдъхновенията на Мила Боги по темата и продължаваме. Здравейте! Днес ще ви запозная с Кристина Георгиева, която е до мен и която е едно истинско вдъхновение за природосъобразен, естествен начин на живот, както тя го нарича. Ще зададем няколко въпроси за билките, за природната козметика и също така за това как можем всъщност ние да живеем малко по-зелено и екосъобразно. Сигурна съм, че ще ви е много интересно и сега отстъпвам мястото си на нея. Казвам се Кристина Георгиева и се занимавам с създаване и изработване на натурална козметика, в която влагам различни билкови екстракти. От много години ме влече естественото, природата, билките. С партньора ми много обичаме да ходим по планина, да събираме гъби и различни билки. Завършила съм молекулярна биология и също така специализирах лечебни етерични растения в Пловдив. Тогава също така се запалих и по ароматерапията, сертифицирах се като ароматерапевт и в момента следвам мечтата си да правя това, което обичам, като използвам билките в по-практичен начин, например в козметиката. Като цяло всеки един фармацевтичен препарат и изобщо медицината от едно време е тръгнала от билките, всичко идва от природата. И те са първоисточника, от който черпим знание, здраве и може би щастие, енергия и набирам смисъл в билките, защото те са според мен ключа към здравето. Всички билки можем да кажем, че са мощни и че притежават лечебни свойства. Имам доста любими билки според от това, което имам нужда. Например, в козметиката си обожавам да използвам Невен и Лайка заради техните успокоителни свойства. Иначе всеки ден обожавам да пия чай от мента или маточина, тъй като те отварят дихателната система и действат доста успокоително на нервите. И така може ли човек намира своите билки според нуждите си. Всяка една билка има определен начин на употреба. Преди да използваме дадена билка, е хубаво да се запознаем с нейните свойства и нейните противопоказания. Дали ще използваме под формата на тинктура, дали ще използваме под формата на чай или маслен излек, или по някакъв друг начин, е важно да се запознаем
кой е правилният и безопасен начин за нас. Също така някои билки не са подходящи, се взимат от бременни, кърмещи или хора с високо кръвно налягане. Тъй, че е хубаво да се запознаем с билките, които употребяваме, защото както могат да бъдат полезни, така могат и да бъдат вредни, ако не се използват правилно. Имаш ли любима книга за билки? Ами имам страшно много книги за билките. Любима, може би, нямам, защото всички те носят ценна информация. Те са от различни ботаници и доктори и всяка една носи и допринася със своето качество и знание, което е описано, защото всеки един се опитва да допринесе и да опише неща, които не са били описвани допреди това, тъй че мисля, че те се допълват. Има ли билка за позитивни мисли? Има билка, може би, за позитивни мисли. Мисля, че плодовете са доста позитивни. Да кажем, цитрусовите плодове, те действат доста енергизиращо, лимоните, портокалите. Защото билките не са единствените лечебни растения на планетата. Също така зеленчуците, подправките също са вид билки, плодовете. Също те имат лечебни свойства и може би за добро настроение бих препоръчала да се взимат повече цитруси. А може би също така за добро и положително мислене е чаят от роза. Той е доста енергизиращ и се препоръчва при депресивни състояния. Моят съвет за хората, които се интересуват от билки, е да започнат да четат малко повече за тях, да се интересуват, като първото нещо е, нали, най-лесно всеки има телефон, да влезне и да прочете малко за тях, по какъв начин могат да ги използват в ежедневието, примерно за главоболие. Кои билки. Много често хората страдат от главоболие, примерно да използват мента или за стомашни разстройства, за стимулиране на имунитета в момента могат да използват различни билки. В момента е доста актуално. Също така бих препоръчал, например сега с коронавируса, препоръчват да се използва аспирин, който разрежда кръвта. Смята се, че това помага. Борбата с вируса, може да се взимат растения или да се приемат храни, които правят същото нещо като аспирина, вместо да си взимат хапчета, могат да се опитат да си повдигнат имунитета чрез правилно хранене и чрез приемане на билки. И чрез силата на природата. Да, точно така, чрез силата на природата. И много хора забравят, че в природата се крият точно тези ключове, които да се справим с трудностите, с всички вируси, бактерии. И ако се озъртаме, нали, ако се обърнем напред-назад, може да видим, че всичко е около нас и просто трябва да подберем правилните съставки и ще бъдем здрави. Мария, билките действат по принцип по-бавно, но пък ако човек иска да се възвърне по-бързо в тонус и здравето си, ще е нужно по-дълго време. Какво казваш ти на по-нетърпеливите търсещи за помощ от теб хора? Значи, този момент ми е известен, че по-лесно е да си глътнеш хапчето от аптеката, колкото да си играеш, да вариш, да правиш отвари, да чакаш да ти подействат. Но според мен нека да бъдат търпеливи хората, защото наистина това е най-добрият път към здравето, билкиче. Тоест ти самата, понеже аз също съм се опитвала да се лекувам с билки, той има 3 седмици да пиеш отвари. Как точно да приемаме билките? Вътрешно, мажем ли се? Ти самата как се лекуваш? Значи има билки, има една, примерно една и съща билка може да има и вътрешно приложение, и външно приложение като лапа. Зависи от заболяването, зависи с каква билка се лекува, че, нали. В сурово състояние щука на билката се ползва като лапа, нали. Ето да ви дам пример с змийското мляко, например. Това е също една много добра билка, която за външно приложение трудно зарастващи рани, смятайте, че ги стопява. Аха. Да. Тоест тя се слага. Какво значи лапа? Че се нанася върху самата рана? Щукана, прясна маса, с зелена маса говоря. Билка, щукана или смляна
и се налага на болното място. И не е само змейското мляко, много билки по този начин се ползват в прясно състояние и после пък в сушено състояние вътрешно се ползват. Значи имат и външно, и вътрешно приложение. Кои са най-безобидните билки, от които можем да си направим чай ежедневно? Ето, например, риган, мащерка, липа. Много са. Те са много тези билки. Това е много широка риган, наука билки. Мащерка. Те са, има ли по-специфично приложение? Примерно ригана, кога, ако имам болно гърло, кое да пия? Ако имате болно гърло, е най-добре да пиете билки, които имат силно противовъзпалителен ефект. Една от тях е цвят иглика. И не само. Жълтите цветчета на слънчогледа също имат силно противовъзпалително. Лайката също. Лайката, особено лайката. Лайката има много силно противовъзпалителен ефект. А невена? Невена той е най-добре да се ползва при кожни проблеми. При кожни проблеми. Сега наскоро получих информация, че една жена онкоболна добре се е повлияла, но вижте, всичко е много специфично, затова се казва индивид. Значи, както за сърце има 50 вида лекарства, защото само едно не влияе еднакво на всеки, така и е така и при билките. Една и съща билка не влияе по един и същи начин на всеки. Същото е като при лекарствата. И не напразно, за бъбреци има десетки видови лекарства, за сърце има десетки видови лекарства и да не изреждам по-нататък. С кои билки ти не би препоръчала да се злоупотребява? С никоя билка не трябва да се злоупотребява, защото повечето, както преди малко казах, имат, дори в лек процент имат токсичност. Да, имат токсичност. Повечето билки. Горещо искам да препоръчам на хората сега в тези времена на коронавирус една смес, която аз от години ползвам вкъщи и няма да я спра докато съм жива. Това е смес от ракия домашна, орехи и индрише. Това се получава спиртен извлек. Това нещо сутрин, преди да си пил кафе още, преди каквото да си поел в устата си, след като си измиеш естествено зъбите, си взимаш една голяма глътка от това и поглъщаш на бавни степени. Това нещо, екстракта от индришето, да, от ореха. Аз имам толкова много индрише и въобще не знам как да го използвам. Това минава през целия тракт от зъби, венци, смятайте, пълна дезинфекция. Няма вируси, няма паразити, регулира кръвната захар. Моята, да, като почина съпруга ми беше стигнала 20 и падна моментално, като почнах това. От тогава го употребявам това нещо. Това на 6. Се ползва само за възрастни. Съветвам. Да, да, на малко дете не се препоръчва. Не. Този еликсир, който вече много хора си приготвят вкъщи от наложения бъс, плод бъс, ред бъс, ред захар, ред бъс, ред захар, това е силно имуностимулиращо средство също. Силно имуностимулиращо е. Тоест бъс да бъс, се взима като напитка. Независимо дървесен или храстовидия, защото едното е бъс, другото е базак. За предпочитане е дървесния бъз, но може и от храстовидния базак. Едно и също действие имат. Въпросът е, че ви пазят и ви засилват имунната система. И въдържат здраве. Другата смес, подходяща за тези вирусни заболявания, и сега в коронавирусното време е мед, джинджифил и лимони, смлени на чопъра, в хладилника и сутрин по една лъжица на гладно от тях. Пак е силно стимулиращо имунната силно система. Силно стимулиращо имунната система. А хранителните добавки, които се продават навсякъде, какво са всъщност те? Хранителните добавки... Имат ли хранителна стойност? Така, значи за тях ще кажа само с една думичка. Признавам само една от тях и това е бирената мая. Бих посъветвала всеки един от вас веднъж годишно да си направи профилактика с една цяла опаковка бирена мая, която да изпие по указанието в кутийката. Мария, то е ясно, че коронавирус няма как да бъде преборен само с билки, но поне профилактични съвети, които можеш да препоръчаш извън споменатите, за да подсилим отново имунната система, може би. И пак опираме до подсилването на имунната система. Там се крие всичко. Превенция,
Това не значи, че подценявам мерките за предпазване, за маските, разбира се, не навсякъде, там където само е необходимо да се слагат. И за коронавируса тази смес, която преди малко ви казах, с ракия, индрише и орехи, върши чудесна работа. А орехите като черупките ли каза? Или? Да, това пропуснах, извинявайте. Значи, за да бъда много точна, на 2 литра съд подбирам със широко гърло съд, защото ореха трябва да е цял. Измивам орехите, щуквам ги и ги слагам така, както са цели с всичкото в шишето. Слагам 30 листа от индрише, но аз даже не го слагам на листа, ми цели стръкови накършвам се от растението и ги слагам при ореха. И доливам догоре с чиста домашна ракия. Това нещо трябва да престои 10 дни, за да пусне екстракта, като от време на време разклащам шишето и започвам сутрин по една глътка на гладно от това нещо. И пак повтарям, няма вируси, няма бацили, няма кръвна захар, няма болести. Това много е ценно, много ти благодаря. Вярвам, че ще бъдем полезни и на зрителите. За онкологичните заболявания имат ли билките някаква сила и помощ? Имат, Михали, разбира се, че имат. Да, само че зависи какво е онкологичното заболяване и къде е в организма. За всеки вид тумор има различна билка. Много, всичкото и вече го знаем, че алоэ верата има добро действие за онкологичните заболявания, но от популярните билки, растящи при нас, глухарчето е много добро. Глухарчето е една много добра билка при онкологичните заболявания. За женските болести котешката стъпка, също много добро онкологично туморно, антитуморно действие има жълтата акация или така наречения златен дъжд. Жълта акация, жълт сълкъм, семената, чушките, той се образува чушки като при другата акация, семенцата и самата чушка са много добри при рак на гърдата, при рак на маточната шийка, при жената, въобще за туморни. По-женските болести. А напоследък много популярни са паникатаките, депресията и страховете, особено сред активните хора, живещи в стрес и забързано ежедневие. За тях какво е подходящо да се взима? Голям проблем е този проблем, така ще кажа. Не само заради напрегнатото време, в което живееме, особено вие, младите хора, в страхотен стрес, стремежа си да издържате семейството и децата си така. Една чудесна билка има за това. И тя се казва страшниче. Страшничето гони страха. Това е прилича на мини папръчек. Вие знаете папрата как изглежда. Това е мъничка папрат. Това е страшничето. Страхотно действие има при страхови неврози, при паникатаки и т.н. Също много добра комбинация при тези случаи е комбинацията от валериана, така маточина? Наречената делянка, маточина, да, мента. И също така много добро успокоително действие имат семената от копър, резене и копър, резене и магданоз. Семената имат много добро успокоително действие за организма. За пушачите нещо ще скажеш ли? Има ли леки за тях? Има воля. Това е лека за пушачите. Воля. Разбрахте. Може ли да ни дадеш пример за рецепта за язва или за камъни в жлъчката или за проблеми в червата? Значи тази рецепта, да, мога, разбира се, тази рецепта за язва, макар че не се състои от билки, ще я кажа, ще я споделя, защото ще бъде много ценна за някои хора. Знаме от 70-те години от една жена, която беше изписана тогава, имаше такова понятие като безнадежно болна от язва, от така. Та, да не удължавам времето, рецептата се състои в следното. 1 кг чиста, сярна, непрана вълна от овца. Без да е прана, със сярата, както е. Непрана вълна, 1 кг, се изгаря на една ламарина такава. Ламарина на огън се изгаря, защото това е гадно, гадно мирише. Да. Изгаря се, от 1 кг вълна се получава около една шепа сгур, пепел. Тази една шепа сгур се смесва с 1 кг чист пчелен мед и болният от язва, говоря за язва в последен стадий, кървяща язва, болния да взима
три пъти на ден по една супена лъжица от тази смес. Повтарям, сярна вълна, 1 кг, се изгаря на ламарина, смесва се с 1 кг чист пчелен мед и болният да взима сутрин по една супена, три пъти по една супена лъжица на ден от тази смес. Разбирам. Генерално, твоето послание към зрителите на пътеки на финала на нашия разговор. Моето послание към зрителите на пътеки е в сегашното време не се стресирайте, не се паникьосвайте, не се превръщайте в хипохондрици, лекувайте се разумно, лекувайте се с билки и разбира се, не искам да подценяваме при нужда и намесата на лекарите, защото все пак те са за това. Много ти благодаря за смисленото и полезно участие при нас. Надявам се на пролет, когато вируса се надяваме да си е отишъл, да дойдем в Казанлък, защото разбрах, че правиш най-вкусната погача. Така, ще те очакваме отново при нас. Дойде ред и на рубриката на Албена Атанасова «Йога, познание и начин на живот» да видим нейните съвети от Аюрведа за силен имунитет през зимните месеци. Добро утро и от мен. Зимата има лоша репутация. Често се нарича сезона на настинките, в който изобилстват заразни болести. И все пак, според Аюрведа, зимата не трябва да бъде такава. Това е най-добрият сезон за подобряване на имунитета. Не е задължително да ни отслабва, ако знаем как да се подготвим. Една от причините зимата да е добър сезон за изграждане на имунитет е, че храносмилането е по-силно в студено време. Точно както отоплителната система в дома ни работи по-усилено в студено време, така и нашият вътрешен храносмилателен огън се засилва, когато въздухът стане хладен. Другите сезони са по-добри за пречистване, но зимата е времето да се изгради и подхрани всичко – косата, ногтите и кожата. Зимата е сезонът, когато природата ни възпитава. Тъй като храносмилателното ниво е много високо, се чувстваме по-гладни и в същото време можем да усвоим храната по-добре през зимата, като по този начин подхранваме тялото си повече. Повечето хора смятат, че този сезон отслабва имунитета, тъй като с увеличение на апетита започваме да ядем повече нездравословна храна и тежки, трудно смилаеми храни и по този начин наистина намаляваме имунитета си. Затова е важно да използваме храни, които повишават защитните ни сили през зимата и да следваме някои от принципите на Аюрведа, като подхранваме ума и тялото, даваме си повече почивка и се храним добре. Храните, които подхранват и балансират тялото в студения сух зимен сезон, са сладко-киселите и солени вкусове. Най-добре е да ядем по-малко горчиви и пикантни храни през зимата, въпреки че всичките вкуса е добре да бъдат включени в нашата диета. През зимата често се чувстваме студени и по-сухи. Кожата ни изсъхва, синусите ни започват да изсъхват и дори ставите ни изсъхват. В резултат на това слузните мембрани в тялото започват да произвеждат повече слуз. А слузта е място за размножаване на настинки, грип и бактерии. Но не се притеснявайте, природата осигурява противоотровата за цялата тази сухота чрез правилната диета. Зеленчуци, като тиква, цвекло, моркови, картофи, сладки картофи и други, които растат под земята през цялото лято, са тежки и по-плътни, което ги прави идеални за зимния сезон. Тези зеленчуци са богати на хранителни вещества, фибри, минерали, витамин А и витамин С и са заредени с антиоксиданти, които помагат на зимното хранене. По време на студените месеци диетата трябва да е с по-високо съдържание на мазнини. Опитайте да готвите с повече зехтин, кокосово масло и кхи през есенните и зимните месеци. Ако не сте вегетарианци, добре е да ядете малко повече месо по това време на годината. Не е необходимо да бъде повече от 10% от вашата диета. Това ви снабдява с изискванията за повече протеини през зимата. Можете също така да отговорите на това изискване с ядки, семена, спиролина, кисело мляко и яйца. Ферментацията, която е предназначена да запази зеленчуците през зимата, подпомага микробния имунитет на червата през зимните месеци.
Ферментиралите храни също затоплят тялото, което е допълнителен бонус за зимата. Опитайте да ядете повече ферментирали зеленчуци, като трошии и кисело зеле. Аюрведа силно препоръчва напитка, наречена катха, приготвена с няколко билки и подправки, сварени във вода. Тази напитка се приготвя по домовете в Индия от древни времена като най-доброто домашно лекарство за кашлица, настинки, възпалено гърло и дори треска. Тази отвара работи най-добре за предпазване от сезонни инфекции и болести. За да направите катха, са ви необходими следните съставки. Джинджифил, 3-4 карамфила, 5-6 зърна черен пипер, листа от тулси или зелен чай, една пръчка канела и 2-3 шушулки кардамон. Счукваме съставките в хаванче и ги добавяме към горещата вода. Добавете малко куркума. Варете на среден огън около 20 минути или докато отварата се намали наполовина. Прецедете и добавете лимонов сок. Когато изтине, прибавете мед. Това е чудесен лек срещу настинки и повишаване на имунитета, който можем да приготвим вкъщи. Добрата новина е, че Аюрведа препоръчва от време на време чаша греяно вино, което може да бъде от полза през зимата, за да стимулира храносмилането и циркулацията. Можете сами да си приготвите билково червено вино, като загреете виното до почти кипване. След това свалете от огъня и добавете по една чайна лъжичка от следните билки: канела, кардамон, карамфил, джинджифил, 1/2 чайна лъжичка кимьон, кориандър, индийско орехче, черен пипер. Оставете да престои за 10 минути. Прецедете билките и поднесете чаша топло червено вино по време на вечеря. Тъй като през зимата времето става сухо и студено, кожата ни също става суха и напукана. Зимният студ замразява порите ни. Това причинява лоша циркулация в кожата, особено засегнати са лицето и ръцете, които са изложени повече на атмосферните условия. Тъй като порите се свиват, кожата не е в състояние да абсорбира по-голямата част от козметичните продукти. В резултат на това те нямат хидратиращ ефект върху дълбоките слоеве на кожата. Начинът да поддържаме кожата си мека е чрез нейното хидратиране отвътре и отвън. Ключът е в достатъчно вода и масла. Топлият аюрведичен маслен масаж е отличен метод за рехабилитиране на кожата и подобряване на кръвообращението. Бадемовото и сусамовото масло са добър избор, защото проникват в по-дълбоките слоеве на кожата и са подхранващи за всеки тип кожа. Няколко пъти седмично, вечер, правете масаж на цялото тяло с увлажняващо масажно масло. Оставете го да действа 20 минути, след което вземете топъл душ, но не горещ, поне за 3 минути. Чудесно е, че си поспиваме малко повече, отколкото през лятото, но все пак е добре да ставаме до 7 часа сутринта. Практикувайте някаква форма на енергични упражнения, за да накарате лимфата да се движи в тялото, предотвратявайки бъдещи проблеми. Упражненията също са един от най-добрите начини за стимулиране на добро храносмилане, регулиране на метаболизма и подпомагане на извеждането на токсините от тялото. Йога практиката «Поздрав към слънцето» е много подходяща за добър старт на деня, тъй като тези движения затоплят тялото и упражняват всички основни мускули. С аюрведа е лесно да поддържаме добро здраве и да подобрим здравето си дори през студените месеци. Пожелавам ви хубав и спокоен ден. Довиждане! Днес, вместо пътуване, ще ви разкажем за най-известния български билколечител – Петър Димков. Народният лечител Петър Димков, известен и само с името Лечителя, завинаги ще остане в сърцата на хората, потърсили помощта му и намерили изцеление от неговата ръка. Петър Димков е роден на 19 декември 1886 година в София в семейството на свещеника Иван Димков. Началното си образование получава в столичното училище Денкоглу. През 1899 година заминава в Петербург, Русия, където завършва военно училище. През 1909 година е назначен като подпоручик в 25-ти драгомански полк в Цариброд.
Участва във всички войни за обединението на България и е раняван 8 пъти. Още от тогава открива способностите си да лекува. Спасява голяма част от поразените от холера войници. В армията е до 1936 година, когато се уволнява с чин подполковник. От военния му период в историята на България ще останат много негови заслуги, като това, че ръководи изграждането на Аспаруховия вал във Варна, построяването на арката, портал на 8-ми приморски полк във Варна, има основна заслуга за построяването на парка Мавзолей Владислав Варничек във Варна. Като командир на 21-ва пехотна дружина в Карлово, през 1933 година той спасява от разрушаване родната къща на Васил Левски и ръководи нейното възстановяване. Имало е план за събарянето на къщата, за да се построи нова улица, който благодарение на Петър Димков не се осъществява. Където и да се е намирал в България по време на военната си служба, навсякъде лечителят е оставил значима следа. Следвайки традицията в своето семейство, Петър Димков посвещава по-голяма част от живота си на изучаване на билките, събиране на рецепти, тяхното осмисляне и доразвиване. В фитотерапията той открива и прилага свои оригинални съчетания от билки. Лечителят формулира и популяризира принципи, извлечени от народната медицина. Първо, лекуването да става с естествени природни средства. Второ, лечението да се насочи към общо укрепване на организма чрез промяна на храненето и начина на живот. Трето, лечението да е индивидуално според болестта и човека. Четвърто, да се въздейства не само на болния орган, но и на целия организъм. Пето, чрез внушение и самовнушение да се създаде увереност в болния за оздравяването му. Шесто, в духа на народната медицина той не използва апарати и съоръжения, а въвежда и изследва действието на различни средства, компреси, лапи, бани, душове, фрикции, масажи, водолечебни процедури и други. Петър Димков е един от първите проповедници на природосъобразния начин на живот. Духовното присъствие на лечителя е трайно. Издадени са 4 негови книги. Българска народна медицина, издавана 5 пъти от 1926 година до 1937 година. Преиздадена още през 1977 година, 1991 година, 1993 година и 2008 година. Хигиена и лекуване на душата. Молитвеник и очна диагноза. През целия си живот и безвъзмездно е лекувал хората и не случайно е наречен Петър Димков лечителя. За съжаление, през зимния период на годината най-често боледуваме. Простудните и грипните симптоми започват да тормозят както нас, така и близките ни. Да не говорим и за коронования гостенин, който затормози целия свят. Нашата грижа за здравето ни и това на близките ни може да бъде подкрепено и подпомогнато от това, което нашата родина има в изобилие – билките. От хилядолетия наред те подпомагат здравето на човешкия род. И както е казала нашата пророчица Леля Ванга в миналото, светът с билките е започнал и с билките ще свърши. Всеки да се лекува със своите билки. Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, точно на Николден, когато наш гост ще бъде момчето, което посади заедно с доброволци 1 000 000 дървета. При нас ще бъде Никола Рахнев. Животът ни е даден, за да го живеем в радост.